Добър ден! Днес ще говорим на една тема, която е може би не чак толкова интересна, но от гледна точка на тези, които наблюдават Русия, е показателна. И това е последните сведения за икономическия растеж в Русия, който според властта миналата година икономическия растеж в Русия се е увеличил с 2,3, което е рекорд от 2012 година. И рекорд, който абсолютно не беше предвиден. С други думи, всички предположения бяха, че ако има въобще икономически ръст, той ще бъде някъде много по-малък. Самия Кудрин, който е бивш финансов министър и в момента шеф на Сметната палата, беше казал, че максимално може да се очаква 1,5 ръст. Какво значи това? Това значи, че почти сигурно, поне според известни икономисти, които наблюдават тези работи, Русия е започнала отново да се занимава с това, с което се занимаваше дълги години по времето на сталинизма и след това, да дава фалшиви цифри за своето икономическо развитие. Някои от вас, които може би са се занимавали с икономическото развитие в Русия през годините, вероятно си спомнят, че имаше години, когато за истински сведения от Росстат, примерно от Русийското от Русийската система за статистика, хора бяха разстреляни. Така, например, Николай Русински, известен руски демограф и също специалист по икономиката, беше разстрелян като враг в 37 година. Защо? Защо той беше дал правдиви цифри за това какво стана след Холодомор, след като Русия фактически унищожи украинското селенство. Затова той плати със живота си. А след това също има много, много подобни данни за преправянето на данни по времето на Брежнев и прочие. Но ние говорим в момента. Това, което стана, положително е свързано с недоволството на Путин, който изказа недоволство от статистиката, понеже била много черна. И почти веднага след това шефа на Росстат на име Суринов, Александър Суринов, си подаде оставката. И новия шеф в момента, както виждате, излиза с някакви много противоречиви данни. Между другото, трябва да кажа, че самия Максим Орешкин, който е шеф на Комитета за икономическо развитие в Давос, буквално преди две седмици каза, че развитието на Русия е не повече от 2%. Така че някой лъжи. Защо лъжи? Това е вече много интересно и вероятно е под влиянието на Путин. Защо? Защото е много добре известно, че опитите да се направи пенсионна реформа в Русия не доведаха до никъде, доведаха до масово недоволство. Инфлацията в момента е минимално 5%. С други думи, Русия няма с какво да се похвали и поради това, като че ли преувеличава данните за икономически растеж. Благодаря ви, това от мен за днеска. В понеделник ще има друга тема.